да ни поканят са нашите участия в Орфеево извърче 4 години подред. Това е нашата 4-та група, която всяка година за наше щастие печели най-високия приз – златна лира. А това е пък най-големия конкурс в България, фолклорен, в който участват всяка година над 3000 участника. Децата на живо ли ще пеят? Децата ще пеят на живо в 8 вечерта. Включени сме с 5 народни песни от нашата област, един танц. И надявам се да е интересно за зрителите и най-вече за тях да остане един хубав спомен, тъй като това е последната им изява като група. Тези деца, освен в целодневна детска градина 8 март, се готвят и с госпожа Краси Коларова към обединен детски комплекс. И ние, ходейки на тези конкурси, се представяме и от името на детската градина, и от името на обединен детски комплекс, тъй като работата е съвместна. Тоест тези деца така с музикални дарби, след време някой от тях може да бъдеш музикант, така ли да разбирам? Дай Боже, макар че често да ви кажа, това не са подбрани деца, това не е вокална група. Резултата, който постигнах, е благодарение на упорития труд, търпение и любов, разбира се. Че не изпеете ли сега нещо? Да.